малко е подобрена. Другата машина, която е напълно нова за 2010 година, това е Sportsman Touring 850 и 550. Ани каза, че основното иновативно нещо е амортизирането на задната седалка. Това е за първи път в тази индустрия. Се обръща такова внимание за комфорт и ергономията на пасажера. Тя е окачена на пружина, на амортисьор, така че предотвратява характерното поскачане, когато се движи по неравен терен, където всъщност е основното движение на тези машини. Машината има същите качества, които изборих преди малко, доста лесна за каране, тясна е тук тази част да бъде удобна за този, който кара. Има всички машини от този клас съоръжени с електронен усилвател на кормилото, което прави много леко управлението. Polaris е една от машините, която дава най-леко управление, най-малко умора на този, който кара, с изключително добрата геометрия, конструирана на предния мост и намаляване до минимум, почти няма удари в ръцете при каране по неравност. Машината е съоръжена с бокс за багаж отпред, фабрично, който е около 35 литра. Има стойки за бутилки с захващане, да не се обръщат и разливат. И една чудесна машина. Другото, което Polaris развива, и то с уникална бързина, нещо, което е характерно и всъщност няма аналог. Към момента това е серията Ranger и по-специално Ranger RZR и Ranger RZR S. Виждате новата машина RZR S, тя е подобрена спрямо 2009 година с доста по-добро окачване. Това е Fox премиум, спортно окачване, с стабилизираща штанга отпред, с три положения на трансмисията. Едното е, когато се кара бавно, града и се маневрира, се отключва задния диференциал. Другото положение е на блокирана задна ос, за да може да има добро спортно каране, дрифтинг и 4x4 трансмисията, която Polaris има on-demand all-wheel drive. Това е при нужда, работят всички 4 колела. Много се гордеем с тази машина, защото тя освен, че е много функционална, много проходима и изключително красива и агресивна. Серията Ranger, виждате представителя на новия Ranger 800 XP, която е една голяма работна машина. При нея е характерно, че са оформени добре 3 броя седалки, доста удобни за хората, които се возят. Има колани, ролбарите на цялата серия Ranger са сертифицирани против обръщане. Отново има възможност за товарене, разтоварване, доста голяма товароносимост има, около 900 кг. За всички журналисти ще има всъщност пълен пакет информация, където тези данни ще ги получите, ще има обяснено, написано за всяка една машина по-отделно. Понеже много потребители на Polaris се чудят и казват, Ranger е много хубава, много проходима, но е много голяма и тежка за нас, тя е повече работна. RZR серията е много бърза, много спортна. Аз ми трябва нещо, което да е подобно на RZR като параметри, ама да е работна машина и Polaris тази година направиха ето тази изключително компактна и добра работна машина. Това е средния клас на Ranger 400 и същия вариант, същото шаси го има Ranger EV, което е с електрическо задвижване. Изключително екологична, чиста и безшумна машина, подходяща за работа в ферми, стопанства, затворени комплекси. И двете, цялата серия Ranger е изключително подходяща за работа, много удобна за каране, не уморява ни шофьора.
Всички тези машини имат още много варианти на комплектовка. Всяка една от сериите има Limited Edition. Това е машини, които са оборудвани по различен начин, които ги отличават и дават една собствен лик, може би. Серията на Polaris, като цяло гамата на Polaris е изключително голяма. На практика няма друг производител, който да има такава широка гама A9 и машини side-by-side. Мисля, че с това мога да приключа. Пожелавам приятно изкарване. Ще има скара, бира, както обещахме. За желаящите ще предложим екстремно возене с наш инструктор, с машината RZR, която е отвън. Нямаме възможност да предоставим тест драйв, тъй като няма къде, условията не са подходящи, но се надяваме, че в бъдеще време ще направим тест драйв на полигон, където това може да се случи. За журналистите има прес-информация и регистрация на рецепцията в ляво в халето. За томболата, който не е чул, много моля, който желая да попълни своите данни и да пусне в урната или визитна картичка, или попълна информация. И не случайно оставих накрая нещо, което е за малките площадки на АТВ. Освен малките АТВ в серията Sportsman и Outlaw, което е спортната гама на Polaris, тук сме показали Ranger RZR 170, което е предназначено за малките, за децата, които искат сами да карат. Изключително интересна машина. Абсолютно умалено копие на голямия Razer. Много безопасна, отново ролбар, отново колани инерционни. Седалката е с възможност за преместване, така че да бъде удобно за каране. Серията Razer има дръжка за пасажера, да може да се държи, когато има големи наклони и скокове. Едно бижу.